Здравейте и добре дошли в едно ново видео. Завършваме една стара поредица на реагираме на Майнкрафт оцелявания. Но този път ще реагираме на Монти брат, видеото за Майнкрафт оцеляване. Също така, скоро може и да видите и в нашето да има Майнкрафт оцеляване. Но сега абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипът. И аз ще мълча и ще слушаме той какво говори. Така, добре дошли в новото видео на Майнкрафт, където ще оцеляваме 2 дни или повече. И да, нека да започваме. Така, както виждате, той е с скинът на Готика 47 и днес той би трябвало да открие село и да оцелява. Но това видео може да го направим по-късно, нали, друго с него някой път на Майнкрафт. Но с Монти брат ще таковаме. И сега продължавайте напред с клипа. нека да започваме първо. Където ще купим дърво. Ще съберем първо за материали и след това ще направим къща. Виждате той как събира дърво. И тук сега го гледаме как събира дървото. И ще чакаме докато събере дървото. Точно да се направи кирка, да вземе крафтинг тейбъл. Но той повечето не говори, де тук. Това е от неговия клип, не от моя. Така, сега ще направим едни дърви, след това ще направим един крафтинг бенч. Както виждате, той се прави дъски, ще се прави крафтинг тейбъл. Сега ще се крафтим един крафтинг бенч и 8 пръчки. След това като го сложим, ще направим брадва, кирка и меч. Сега нека малко да ги наредим. Като чупим това и почваме да събираме дърво. Той можеше от самото начало да се направи каменни инструменти, вместо да е такова с дървените материали, но той както си е преценил, така ще продължава с тези и продължавайте с клипа. След това ще съберем малко камък. И както виждате, събира още дърво. Това дърво чупим последния, време за камък. Това е от неговото видео. Когато си правиш видеята, спри нотификациите на другите приложения. Сега ще си крафтим отново дъски. Ще съберем стаки и половина. Добре, за какво са му още дъски? Той не му трябва дъски, те му трябва дърво, трябва му камък вече, не само дъски. Виждаме и така, поръчките и турим тук, крафтинг бенджа тук. Ще има за камък. Да, той трябваше камък да си вземе, ама той трябва да събере един стак дърво, за да... То не ти трябва един стак дърво. Ще търсим камък и след това ще търсим място за къща. Ето камък. Продължаваме да чупим.
Може да намериш в планина камък, ама естествено, то трябва да копаш под Сега си земя. крафтам една кирка. Каменна, да може да чупим по-бързо. Да съберем до сега камък за къщата. Камък можеше да той да събере, но може и къщата да се такова. Да се направи, да се намери село. Тук ще направим някаква дупка направо, докато съберем камък. Трябва ни един стак камък. За какво ти един стак камък вари, намери село, бе, човек, айран намери, кол, той от това. Не е само да купаш в един стак камък за къща. Каменната кирка е една от най-здравите, докато намерите айран. Между другото, ако не стигне времето, в другия епизод ще отидем за айран. Само да ви кажа, че той тук трябваше да отиде за да намери кол, айран и въглища, за да може да открие село, ама той се такова в... Нали, да копае един час. Почти събрахме стаките, че сме супер. Цял стак. Правим така. И почваме да търсим място, за където да се направим една къщичка. Намери село. Събираме се какъв вид храна, за да може да таковаме овце, прасета, кокошки. Явно той някъде, че се чува такъв шум. Търсим по-хубаво и добро място за къща. И ако искате, в другия епизод ще поканим някой приятел да играе с нас. Поне до видео на Майнкрафт направи, че Има факли, така че има такос, има кол. Ще отидем да вземем. Той се насети най-седне да вземе кол, ама не го взе, а убива кравите. Може да го вземе и сега? Да знам. Ще разберем. Има ендърмен долу. Не го гледай. И в моите видеа някой път се чува шумове, защото... Колкото повече съберем кол, толкова по-добре ще е. Сега вземем това и тези блокове слагаме храна тук. Подреди си инвентара, бе, човек. Скоро ще стане вечер това, бе. Изкачи са горе. То май стана нощем. Той докато се изкачи. Да. Нито ли го има, нито вълна има. Ти че да побързаме с намирането на мястото на къщата и да се я построим. Тук реших да я построим и почваме. О, мага! Най-умното строене на къща. Имаме този блок, слагаме камък. Можеш да сложиш от дърво основа. Камък. Правим така. Слагаме камък.
Ей, тук ще ни е вратата. Той докато я направи, ще отиде с този зомби. Извинявам се, че не ти чупа с брадата, просто по навик не е ползвам. Скоро може да видите едно ново видео с мен и него. Сега го бие зомби. Или скелет. Хора, чакайте. Ще усилим малко светлината, за да се вижда, защото неговото не се е такова. И на 2 сърца си пич яш. Както видяхте, да малко да умрем. Нормално. Нито щит имаш, нито айрон. Зомби. Ще го уби зомбито. Ако не крипър, ще го взриви. Затвори се около себе си преди да те убило нещо, е човек. Отиваме надолу, защото ще ни убият. Имаш кол, освети около себе си. Явно чака да стане ден. Имаше енчантнат лък, запази го, ама то... Изяде зомбишко. Хора го става малко от клипът му. Така направо да едем. Да си построя къща, да си положа къща до някъде. О, не има крипър. И сега ще умре от крипъра. Буквално, защото той е на 2 сърца, крипъра ще го взриви. Ами, както видяхте, умрях. Само заради крипър. Хора, видяхте го, той беше на 2 сърца, може отдалеч да го бие, да мани тези препятствия на крипа. Ако клипът ви е харесал, абонирайте се, лайквайте и скоро, ако искате, харесайте го, ще има още епизод. Реагираме на Майнкрафт, на Монти брат, оцеляванията и довиждане.